Галина Белоглазова. Последна възможност за нов златен медал. Белоглазова спечели първото си отличие от световно първенство – злато на топка. 9,9 стартова оценка. Повтарям, Диляна вече е спечелила максимума в най-добрия случай за Галина. Те ще се изравнят по точки. Художествена гимнастика. Това бе последното индивидуално изпълнение на световното първенство в Страсбург. Табло, оценка 10, равен сбор от точки, световни шампионки на лента, Диляна Георгиева и Галина Белоглазова.